И здравейте на всички, вие с Никитка. Днеска отидох в църквата да запаля свещичка. И сега съм тази нещо манастир, църква, не знам точно. Къде се отваря. Ето тук е вратичка. Отваряме. Ето толкова е красиво. Като отделен град направо. Пчели, растения и ето е самата манастир църква. И тук чакам жената да дойде. Ако молитва чете. Здравейте. Да, добре дошла. Благодаря. Какво ще искаш? Да запаля свещичка. Да сложиш на ремините и долу една пътичка. Заповядай. И тук е. Много ми хареса посещаването тук. Дадоха ми бомбоче. Желирана с пълнеж вътре. Някакъв подов. Май ягодка. Но това беше. Чао, до други среди.